Платежни шлюзове с DLOVO платежен шлюз за WOCO NRC. Интегрирайте DLOVO във вашия бизнес с гъвкава доставка. Котировка в реално време на базата на количество. Цени гъвкав персонализиран. Поколение генериране на поръчки във вашия уебсайт. Проследяване в реално време с геолокация. Известие по имейл статус на пратка. Проверка на оптимизиран приятелски опит. Карти на Google автоматично допълване с геолокация. WHOOKS управление на състоянието на поръчки. Множество складове с геолокация. Графици и работни дни персонализирани. Време за приготвяне подготовка на продукта. Подкрепа за пазар множество продавачи. Анулиране на поръчките от WOCO NRC. Офлайн продажби по имейл и телефон. Персонализация метод на доставка според вашия бизнес.